Пускай, пускай камерата врат. Преди да продължи видеото, теглям печелившия, който ще спечели Jackson Deadfold. Благодаря на всички, които написаха късмети за Twitch Fishing Box-а. А сега теглям печелившия, който ще спечели Jackson Deadfold. Ей, тук на. Готово. Рибарски късметчета. Хаштаг рибарски късметчета, Павел Недев. Другото, което е, тая въдица зад мен не е рекламно позициониране, ще я подаря на един от вас, но за целта трябва да се абонирате и да се цъкнете към банката, защото най-бързият ще я спечели в отделен клип. Благодаря на всички вас, които сте се абонирали на канала, които лайквате, които си купувате кутии, които си купувате разни неща от мен, които взимате мърч и така нататък. С ваша помощ успяхме да дарим 250 лева за зарибяване на въча с пастъри. Приятно гледане! Здравейте, твичери! Тук-що пристигнахме на място с гигантските штуки. Сега се набиваме пак в джунглите и се надяваме да хванем някоя доста едра зъба. Вече има доста хора на водоема. Ако за първи път попадате на канала, това е канал за риболов, екстремен риболов, риболов в градски условия и куп други интересни неща. Така че натиснете с край бутона, с нас никога няма да ви е скучно. Сега се набиваме в тинята и ги почваме. Ах, фак! Имаше две остръчета. Да. Тук сме. Ох, тук тинята е секси, да знаеш. И навътре се затъва повече от необходимото. Внимавай! Внимавай да не паднеш тук. А, виж лебедите, брат. Малките. Оп, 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 тръгна, иде ли? Хайде, де! Не бе, натисната, натисната, тя снива. Аз усетих. Хайде, де! Хайде, де! Ех, май! А виделя как... как вървеш след това? Аз само усетих, че нещо ме побутна, брато. Тук е райско, брат, да ги лебедите. На първото мятане. Не се стига, ти да снимаш, бе. Беше хубаво, човек. И що не се стих ти да снимаш, и ми аз напънах на камерата и ми се откачи. Бате, тази ти е третата откачена в рамките на 15 минути. Не знам какво правиш тази сутрин. А тръгна много мощно. Първото ударче на Deadfold-чето. Много го напада, това ма има голем. Не мога да отцелят куката, брат. Иначе пък го харесват. А слушай, това е самта силикон, те го нападат писалки. Обаче откъде мине всичко му се фърля. Те пазат територия, брат. Мислят си, че еш тук. Та е добра, бе. Марто зацепи една. Браво, бе! Откачи ли се? Е, без снимка ще. Нищо, брои се. Ей! Батко, ако внал съм някаква риба. Първата извадена риба, хора. Може би не толкова извадена. Поне да остане за снимка. Първото пайки. Ето. Връщаме рибата обратно и продължаваме да не изпуснем калването, че сега се активизирах. Хубава риба беше.
хубава штука. Като хора, общо взето хора, штуките пипат едвам и се закачат отвън. Изпуснах сигурно 5 риби и тази също се беше закачила отвън. Много плахо пипат и не са активни, еми просто бутат. И затова сложих 20 см примамка. Така големите штуки мислят голямата примамка за заплаха, за териториална заплаха и атакуват не толкова, че са гладни, ми просто да си предпазят територията. Така че го има и този момент пазане на територия и не трябва да се пренебрегва. Айде, отивай си. Много хубава штука. Много хубава штука. Красиво. Не изяждайте мечтите си, хора. Тък му идвах да ти я взема, бат. А? Тък му идвах да ти я гепа. Тя се дигна по силикона, брат. Не е смала фака. Не е записало нищо. Бей, с тия снимки от тебе не мога говори ви, брат. Поше кажеш, аз хванах 7. Хванахме и още една. Та е доста по-малка от предишната. Предишната беше дабъл на тая. Много красива шарка има обаче. Дигнах я с силикона и след това я ковнах с воблер. Ако видеята с штуки ви харесват най-много, дарете палец нагоре и счупете subscribe бутона. Продължаваме да ги тупаме тия красавици. Ето ги зъблите. Просто ги маркирам къде са силиконът, побутват го, защото е с офсет на кука и след това настоявам оттам с воблер и това е тайната на успеха. Бил 60 см, по-голямата не успяхме да измериме, измерихме по-малката. Сега продължаваме да търсим нещо, което ще превърти штукарския метър. Чай, че записвам, жена ми мрънка, ти мрънкаш, аз 40 градуса температура. Ела, ела, тук и си взимай какво ти трябва. На силикони се дигат, момче. Много красиво штукле. С невероятни окраски, виждате го, хоп, отива си. Ай. Това беше красиво, но ама ти не снимаш, добро. Снимам бе, майно. Не снимаш ме. Уха, та беше красива, как скочи, братле. Ма скока го няма. Е, скока го няма, аз не го хванах скока. Скока го няма, това е хубаво. Тук що хванахме още една. Трета за деня. Четвърта. И на Криско пета. Сега ще ги видим. Общо взето рибите са тук, обаче са супер мнителни и не искат да пипат кой знае колко. Търсиме, постоянно сменяме примамки, за да ги провокираме. Та се саморелиз на самичка, хора. Е, това беше яко. Марто за кова е една хубава на дедфолта. На Red Head, дето ясно ми не път. Накосам си! Не я дигай, аз ще я фана. Накосам си, човек. Много накосам. Не я дигай, че ще... Е, дигаш я! Не виж, че си дигнал. Сложи и долу. Ще ти такова. Добре се. Ще ти се откачи. О, да, влезнала е. Яшката. О, хубава риба. Добре, бе, момче. Ети си. Аз съм изслужил тия декойките куки. Тежко перфорирана. Засечката винаги ми е брутална. Аз ти казвам, че тия клещи са неуметни. Най-много ми щупиш куката, я държ. Оха, коти, о. Чай, че са тия куки, бе. Пай. Ма тая ева ти крокодилова. Аре, ма. Как дигаш рибата с... Опа, замир. Имаме на спасителна мисия да вземем един воблер. Уха, е тука се изстреля штук. Газиме в штуки в момента. Марто е по-предпазлив и минава покрай папурите, а тинята е отвратителна. Тука една штука също изчезна. Уха, извадихме една от папурите. Пак на дедфолчето, брат. Само как се изстреля, обаче резнам мега зверски. Чух. Чакай, спорвай, си ти снимаш. Снимам. Снимаш никакъв тарел като оператор.
Ето, ето още туклето. Много хубава рибица. Та го е когнала приказно. Та така се е фанала, брат. О, как ми се босна в кръка. Тръгнахме да освобождаваме един воблер, ама по пътя си ги ловкаме. Така че ще преминем един периметър и ще половим още малко. Да видим дали няма излезе нещо, докато стигнем до воблера. Чай да обловим и тук. Пускай камерата, брат! Та е хуба! Оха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 х! Та е добра, брат! Чай да не ги отпускам! Ох! То е добър крокозъба! Брат, станаха по-активни! Леле, тая имам и удара, брат! Как израпка! Та е Арна! Арна е Гошо! Ех, как израпка, човек! Чакай, че ще готви се за джумче. Ари, идва! Оха! Та е хубавичка! Не мога стигнем до воблера. От штуки. Вече втора ни препречва пътя. Към воблера. 20 метра от предишното. Да. Котио, красавица е тая. Мали. Животно. Тая даже не се е уморила, момче. И аз така ги бавим. А даде зор. Чух. А, нали минава пред мене, зад мен. Оооо! Сега се на риба тива, гей. Еми, снимахте, бе. С коя? Еми, ти една фана. С някакво пискърче. Кво си фана, с това си се снима? А, нищо, ма спечели две штуки. Мен за пол да ме поят. Там на привата е брутален. Е, точно го смяташ. Екстремни щукарски условия. Приключихме риболова, сега говорихме с едно момче, което беше на лодка. Каза, че не е хванал абсолютно нищо, имаме само два удара. Риболът беше труден, аз успях да измъкна 6 риби, Марто успя да измъкне 2, още толкова му се откачиха, аз имах силно 4 откачени за 15 минути. Пипаха много вяло, закачваха се отстрани. Това, което ни донесе успех според мен е, че пробвахме от 6 см воблери до 25 и постоянно редувах. Мисля, редувам от такава примамка до ето такива силикони. И това, което успя да подразни щуките, те бяха до нас. Просто трябваше с нещо да се провокират, иначе ако настоявате на една и съща примамка, те свикват и въобще не ги отразяват, всъщност рибите са там. Пробах и с силикон с офсетна кука, него само го блъскаха да се атакуват за територия, след това минавах с дедфолта и те захапвах. Общо взето това беше и стратегията, с силикона ги разбирам къде са, ако не искат да го атакуват с фирепо, с малко воблер, че ги ковам. И това е, ако този риболов ви е харесал и искате пак да дойдем в царството на щуките, не забравяйте да щупите с край бутона